Acabou o Rolo Sugashuri, Lens Kuro Nasano Andrinali. Au Nadima, Game Point 007. Здравейте, приятели! Оркестър Газоза от Македония току-що пристигнаха в България. Ние сме на границата на Калотина. Те имат участие в Кърджали утре. Да. Утре участието. Да. Добре дошли в България. Сарсиен. Шукара за къмчо. Утва ги мил, кая ши ди камера те, ем шукар по време да омануша да шукар. Хари проблеми с леки граница, ама ама на кас. Всичко окей. Сара ти е един мичко ми. Да си е бу шукар. И позрав сари денге са кади хено клипи. А кой е бу шукар амал манге. Не во амал, али за кратко време бу шукар осет един момент. Тогава те поздравям сари ненсо кади хено клипи, таро, много оркестър Газоза, тъй са баше лайка те ги... Кърджале. Кърджале. Е, макар узва това, и си ек пикнал договор машка на мен да е бугарашарем Газоза, а сокол понадарих детално, дадат ми информация, а мен е Яшер Бугарашан. Кизенада. Пао Дуй Курке, шайте при нас вече. Поздрав, Санин Гитария. Поздрав. Чао. Поздрав.